Здравей, България! Нови протести заради проблема с винетките след жителите на Нови Искър и Бистрица. Сега протести се готвят и в Пловдивско. Жителите на 7 села от общините Родопи и Садово са готови да се вдигнат на бунт. До сега хората стигали с автомобилите си до града по общинския път. От няколко дни обаче в началото на трасето се е появила табела за задължителен винетен стикер. Така, десетки хиляди шофьори от 7 села са вкарани в абсурдната ситуация да купуват винетка за 200 метра. И тази сутрин доволните се събират в центъра на село Катуница. Там сега е и Благой Бекриев. Добро утро, Благо. Виждаме и недоволните за теб. Добро утро. Добро утро. Най-засегнати са жителите на селата Ягодово и Катуница, които са съвсем близо до Пловдив. Виждате, част от недоволните вече се събират тук в центъра на Катуница. Разгневени хората питат, що за това е да се купува за 200 метра път винетка? Кмета на Катуница, в абсурдна ситуация сте. Ситуацията е абсурдна. Ние сме тук, за да изразим недоволство и възмущение от ситуацията от преди няколко дни. В общинска пътна мрежа, на общински път е сложен знак за винетна такса. Това нещо възмущава хората, хората са недоволни, защото това оскъпява техния транспорт до Пловдив. От кога се появи тази табела? От няколко дни. Преди това я нямаше? Не, преди това я нямаше. Други абсурд какъв е кмета на Ягодово? Абсурдът е, че може да отидем до Пловдив, но не може да се върнем без винетка. Защо? Защото се появи тази табела, един задължава евентуално. И ако БГТО си спазват знака, ние трябва да имаме винетен стикер, иначе няма как да се приберем от Пловдив до Ягодово. Така че молбата ни е към господин Калев, мисля, че беше, шефа на АПИ, помогат да изместят табелата там, където си беше преди, след разклона за Ягодово. Тоест табела има само в едната посока, за Пловдив, а в другата няма. Точно така. От Ягодово за Пловдив табела няма за винетен стикер, но на излизане от Пловдив за Ягодово имаме табела винетен стикер. Тук са кметовете и на останалите 7 села, които сте засегнати от този проблем. Хората ежедневно пътуват до града? Абсолютно. Абсолютно пътуват хората ежедневно. Линия 22, също ако се остане винетната такса, също ще оскъпи билета. Също и за хората, които пътуват, влизат в Пловдив, на излизане имат винетна такса. И това е голям парадокс, който се случва. До нас и жителите, които всеки ден пътувате, това ще оскъпи ходенето ви до Пловдив, излизането въобще от тук? Доста. Аз пътувам всеки ден, работя в Пловдив, така че трябва да си купувам годишна винетка. За мен е проблем, още 100 лева отгоре. Благо? За колко разстояние трябва да купувате тази винетка? За 200 метра? От 200 метра, то просто... Моля те, Благо, точно това да обясним. Не си заслужава за не толкова, го разбираме. Трябва да хвърчим. Помогни ни да разберем точно защо проблема е за 200 метра. След тези 200 метра, в началото, на които има знак и има камера, приключва участъка, който е платен ли? Опитам се да си го представя откъде до къде има тези 200 метра. Да. Покажи ни го, ако можем да го видим, ще го покажем и по телевизията. Сега това ще ни разяснат кметовете. Обяснете ни за тези 200 метра. Откъде започва тази табела и там след тези 200 метра ли свършва пътя? Пътя не свършва след тези 200 метра. Табелата, край на града, т.е. край на Пловдив, е преместена преди 2 дни. И оттам всъщност има поставена табела винетка. Точно така, винетна такса. До сега такава табела нямаше? Не. Пъти какъв е? Републикански или общински? Пъти за мен е общински. И оттам нататъка тръгва 200 метра разстояние, в което трябва винетка. След тези 200 метра не трябва, така ли? Точно така, да. Това е проблема. От кога се появи тази табела? Откакто се заговори за тол системата ли? Ами, точно така. И вие тук питахте, абсурда е такъв, че правилата за цялата държава трябва да са еднакви. Защото тук обхваща не само община Родопи, община Садо, но и община Асеновград. Две села, които са след Болярци, също пътуват по този път. А това нещо рефлектира и върху линиите, които са дадени под наем. Тоест върху единствената градска линия, тоест автобусите, които не идват до тук. Не само автобусите, за другите села линиите са дадени под наем на търг и тези хора също трябва да плащат, като привозват, нали, пътниците от съседните села Болярци,
селци. Тоест означава оскъпяване на билетите. Оскъпяване на билетите и съответно плащане на винетки за автобусите, които ги превозват. Тъй като разбираме, че табелата се е появила съвсем скоро, сега въпрос към шофьорите. Има ли вече санкционирани? Ами за сега няма, но въпрос на време. Просто не сме получили, нали, известие. Може и реално да го има. Ние на ден минаваме какво... 5-6 пъти. Какво казвате вие? Ами въпрос е дали има или няма. Ние не знаем дали има. Минавали сме, защото то се получава така, че винетката е сложена. Няма връщане назад, няма минаване напред. Трябва да скачаме от моста или да оставаме колите. Там не се тръгваме пеш. Благо. Ако се объркаш и излезеш извън града, няма как да се върнеш. Трябва винетка да имаш. Караш си вътре първо в града и да излезеш. Добре, нека да чуем сега, представителя на АПИ, който ще обясни ситуацията, след което ще се върнем към вас. Да, точно това искаме да направим и да включим на това място професор Оля Касенов, който е член на управителния съвет на АПИ. Добро утро, чувате ли ни? Чувам ви чудесно. Добро утро. Запознахме се с казуса. Вчера съм разговарял с колегите от областно пътно Пловдив. Става дума за табелка, която е монтирана на първокласен път, който е част от пътна връзка, която използват хората. Табелката е сложена за начало на тол сегмент, като в рамките на този първокласен път, ако продължат хората, не се отклонят за Пловдив, просто те са длъжни да платят винетка. Какво става обаче, ако минат през системата и тя ги отчете, влязат в маршрута, който е платен, и завият много бързо към Пловдив, използвайки само тези 200 метра отклонение? Нали така? Аз се обаче, няма карта, не мога добре да го обясня, но мисля, че това е казуса. Това е казуса. Първо искам да кажа, че за такива малки участъци ние сме дали все ясни инструкции към контролните органи. Аз направих проверка от въвеждане на електронната система. Там кола на тол контрола не е присъствала точно по тази причина. Второ, за този участък от една година и два месеца вече не е наложена нито една глоба. А защо камерата не е веднага след отклонението за Пловдив, за да могат всички, които се отиват само към Пловдив, да не бъдат притеснявани, броени, отчитани и вие да се намесвате, започва отчитането от момента, в който очевидно не си за Пловдив, а ще ползваш първокласния път дълго? Първо искам да кажа, че камера там, която контролира за винетки и за тол, няма. А само знак. Често пъти хората бъркат нашата стара трафик система с системата за контрол на тола. Така че ги уверявам съвсем така отговорно, че там камера, която ги следи за тези 200 метра, няма и няма да има. Разбира се, този проблем той трябва да се реши цялостно, не само за този регион. Виждаме и в София проблема е пред решаване. Развитието на икономиката и разширяването на градските ареали ни представят едно ново предизвикателство. Добре, обаче аз не разбирам. Извинявайте, ако спре една полицейска кола и аз минавам в тези 200 метри, ме спре и ми покаже табелата. Аз какво да им кажа? Че ви сте казали, че няма да ме глобят? Първокласен път. Първокласен път, за който се почва началото на сегмента. Ще направим още веднъж ревизия така, че да не създаваме на хората проблеми, ако има необходимост. Лично аз се ангажирам да преместим табелата, така че да не даваме основание на никой контролен орган да създава грижа на тези... Да ви кажа, преместете я, иначе ще се обясняваме до 101 и то не е само на това място, на много други места, където вие нямате намерение да глобявате някой за 200 метра, но табелата го предупреждава точно за това. Да, тя е предупредителна табела, която ще е важна да се знае, но тя е важна на това място, само да кажа. Може би ще прецизираме и табелите. Ама тия табели, те не се водят? Те предупредителни ли са? Аз като видя табела винетка, знам, че след това е задължителна винетката. Тя маркира, тази табела маркира началото на тол участък. Ами значи наистина може тол полиция там да спре, точно след знака, и да ми го покаже. На стотния метър, и да каже, ти нямаш винетка. Какво да прави, че ще завиваш на дясната още 100? Ние контролираме. При условите сегменти, които контролираме, ние имаме правило за дълбоко навлизане в сегмента, няма начин тол полиция да спре там. Да. Това е абсолютно сигурно. Всеки ден се прави карта, къде спира тол полицията. Всеки ден един отговорен ще излезе, човек... Ще излезе, че за такава, да цитирам премиера, абсолютна глупост, сте изкарали хората на улицата. Да.
Просто мисля, че това, което казахте с преразглеждането на позицията на знака, е най-доброто ви решение, поне за този казус. Дали... Това, което чувам, наистина ще разпоредя още днеска проверка на място и при възможност ще го преместим знака, за да не създаваме напрежение на хората. Благо, дали успя да чуе и да разбере и да препредаде хората, дали ще се бъдат удовлетворени от този ангажимент? Да, сега ще кажем на хората част от този разговор, който току-що излучихме в ефир с представителя на АПИ, че ще преразгледат случая, вероятно табелата ще бъде преместена. Няма да бъдете санкционирани за това, че минавате оттам, но какво означава една табела, която да стои? Да, може и да я преместят в това нещо. По-добре направо, вместо да ни обещава дали ще бъдем или няма да бъдем санкционирани, да се измества 200 метра по-надолу и да си продължим да си караме по стария начин. Добре. Ако обаче табелата не бъде преместена, остане там и ви налагат санкции, на какво сте готови? На всичко. Стачни действия. На всичко, да. Ако трябва. Какво? Стачни действия. Организират кметовете, тук сме 5-6 села, и се дига, и за пътища ще намерим и начин. Готови сме на всичко, трябва да си го отстояваме това нещо. Не може, последен... 200, не може 200 метра да ни, забранява да се движим и по общинските пътища. Добре, и последен въпрос към... Това, дано да няма повод да бъдат провокирани хората, особено с това живо включване. Мисля, че наистина за едни 200 метра няма да се предизвиква такова напрежение. Получихме обещание. Да, ще проследим дали ще се спази. Много благодарим за включването.